След толкова дестинации, които ви представихме вече в Пътувай с БНТ2, дойде ред и на град Варна. Признавам, че като човек, който е роден и живял тук, ми е трудно да се почувствам като турист и да се поставя на ваше място, за да разбера кое точно ще ви е интересно да посетите от обектите. Затова ви препоръчвам, щом се озовете в града, незабавно да се отправите към туристически информационен център непосредствено срещу катедралата, за да ви кажат малко повече за местата, които бихте могли да посетите. 10 са музеите в града и от началото на годината десетки хиляди туристи от 70 националности са ги посетили. Тук ще ви опътят според индивидуалните желания. По карта начертават маршрут за културните обекти или местата за пазаруване, както и за практикуването на традиционни и екстремни спортове. Най-много въпроси задават за транспортната мрежа. Как да стигнат примерно до Побити камъни, до Аладжа манастир или до Несебър, до Балчик, или как да се приберат до курортните комплекси Златни пясъци, Свети Константин и Елена. После са въпросите за историята на града. Най-голям е интересът към археологическия музей, казват от информационния център. Почти всички искат да видят римските терми, Аладжа манастир, Побитите камъни, делфинариума и аквариума. Полските и унгарските туристи посещават и парк-музея Владислав Варненчик. Ние ще ви предложим непременно да се отбиете и до най-стария православен храм на варненци – църквата Малката Богородица. Тя е в така наречената гръцка махала между центъра и морето. Построена е по време на турското робство, затова е вкопана. Веднага ще усетите специалният и дух, натрупан от безбройните гласни и смълчани молитви, стаени вопли за изцеление пред чудотворната икона. Изключително посещаван, обичан от варненци храм. Много млади хора идват на неделните служби, същевременно с това и през седмицата, и в празничните дни има един поток от хора, които този храм им е любим. Много жени, които не са имали възможност да имат деца дълги години, дори медицината е отричала тази възможност, след молитви към Божията майка, след много литургии, които и молитви са отслужени, те зачеват и раждат деца. Има случаи на глухонями деца, които са проговаряли, на болни от сериозни болести, с ракови заболявания също са били излекувани, но всичко това се случва, когато човек има вяра в Бога. Когато търси молитвената помощ на Света Богородица и не се съмнява. И днес много християни намират утеха в молитвите си към Божията майка. Идват и хора отдалеч, чували за чудесата, да запалят свещ и да запишат да се четат имената им за здраве, а чуждите туристи пристъпват прага на църквата с внимание и уважение. Буквално на крачки от нея са римските терми. За тях можем да кажем, че са едни от най-добре запазените в света. Това е най-големият античен паметник на обществена сграда, открит у нас. Тези бани са кипели от всекидневен обществен живот през 2 и 3 век. Уникална отоплителна система с двоен пот и специални кухини отвеждали топлия въздух буквално навсякъде. Със сигурност термите са заемали много по-голяма територия, но и така съвременният човек може да разбере колко висока естетика, култура и хигиена е имал човекът от античния Одесос, както тогава се е наричала Варна. Градът е бил част от провинция Мизия в Римската империя. Много може да се разказва за този обект, но по-добре го вижте сами. Лесно ще го намерите в централната част на града е. От термите може да продължите надолу към морето и да видите невероятните слънчеви отблясъци, докато се разхождате по вълнолома или до фара. Морската гара е еднакво обичана като романтично място за разходка и като място за риболов. Щастливци са всички, които наблюдават залеза с любим човек в някои от близките рибни ресторанти или от борда на круизните кораби, които акостират тук между април и октомври. Въпреки че Варна се асоциира с лятно море, възможностите за спорт и закаляване през зимата не липсват. Откритите басейни с минерална вода са не по-малко шумни от някогашните римски бани. Днес няколко детски клуба тренират упорито стандартно и синхронно плуване, както и водна топка.
Басейна ползват и граждани в свободните от клубни форми часове сутрин и вечер, както и през почивните дни. Руските туристи и спортисти от оздравителните и тренировъчни лагери в Камчия също го посещават. Автобуси ги превозват и до ледената парзалка, където упражняват фигурно парзалене и хокей на лед. Ако търсите нещо по-емоционално от обикновеното плуване, тогава продължете разходката си към северния край на морската градина, където се намира делфинариумът. Там можете да поплувате редом с делфините, освен да видите представлението им. Трябва обаче предварително да заявите желанието си, което ще ви струва 100 лева. То е за хора над 12 години, тъй като дълбочината на тренировъчния басейн е 3 метра и е опасна за по-малките. За около половин час влизате в ролята на треньори, карате делфините да играят на топка, скачат през обръч и накрая може да получите даже целувка. Допускането на хора до тях беше голям компромис, но просто не можахме да устоим. Трябва да ви кажа, че сме получавали, имало едни по 40-50 писма в електронната ни поща. Много ви моля, такъв е случай, описват се невероятни съдби, искаме само да пипне, само такова детенцето да прегърне и така нататък. И затова решихме, естествено, прави се по строга процедура. Нямате си представа какво им хрумва на хората, нали, какви желания имат. Имали сме желаещи на бременни жени, примерно, включително и защото се прави по света, някъде е имало такива случаи на раждане, доколкото знам, в Русия. Но това няма да го допустим, просто не сме сигурни в тези неща, а пък безопасността на човека, на делфина, за нас е на първо място. Това, което могат нашите почитатели да си позволят така по-екстравагантно и става, това обикновено е да поискат ръката на любимата пред делфините. Сега имаше такъв случай, в който помолиха делфина да донесе пръстена, но чак толкова не. Но имаме много, включително и чужденци. Имаше румънци, чехи, унгарец, мисля, че имаше руснаци, които искаха ръката на любимата си на сцената, пред цялата публика. Нали? Делфините, естествено, се включиха с една песен. През зимния период тренировките и представленията са сведени до 1 в 12 по обед. После постепенно натоварванията се увеличават до 4 на ден. Сигурно се уморяват, но нищо не казват. Те са много мили и ви казах, че стимула им е аплодисментите. Аз съм сигурен, че биха могли да играят и 10 пъти на ден, стига да има кой да ги аплодира. Във Варна има много романтични места, на които можете да поискате ръката на любимата, дори да сте дошли за кратко. Тъкмо ще направите престоя си незабравим. Има едно такова място, от което се вижда целият град, особено чаровен в летните вечери, когато светлините на града са неотразими. Панорамната площадка над най-южния варненски квартал Галата непрекъснато събира любовни емоции, които вече се и заключват с катинар. Дали това осигурява вечна любов обаче, ще трябва да почакаме, защото ритуалът е още много млад. Попътно ви препоръчваме да посетите едно място с достатъчно история – Джанавара. Манастирският комплекс от 6 век е археологическото откритие на Хермин Шкорпил, който е проучван първоначално само от него, затова и пожелал да бъде погребан там. Обектът е без аналог в ранно-византийската империя и целия античен свят. Въпреки че този маршрут е малко познат, той е интересен и с потенциал да бъде посещаван туристически обект заради лесния достъп до него. Има асфалтов път и паркинг. Историята на този обект е наистина много интересна, защото Хермин Шкорпил, един от създателите на Варненския музей и на българската археология изобщо, започва разкопките там през 1915 година. Продължава ги малко след Първата световна война, през 1918-20. И след това те са засипани наново, тъй като при проучването са открити много красиви мозайки и той заедно с брат си Шкорпил, които са
уредниците на Варненският музей са се страхували за тяхната съдба и справо. За съжаление, цялата документация, която е направена тогава, като снимки и рисунки, е изчезнала през 20-те години, когато Шкорпил е пратил един свой ръкопис за публикация в Америка. Няма никакво съмнение, че той е най-значителният манастир в границите на епископията на Одесос. Не бива да забравяме, че тук е намерен също така уникален комплект от реликварии или мъжки хранителници, които се състоят от един мраморен, един сребърен и един златен, поставени един в друг. В света няма намерен до сега друг такъв комплект. И освен това, златният реликварий е единият от трите изобщо намерени от тази епоха, от раннохристиянската епоха, т.е. 5-6 век. При това най-големият и украсен с скъпоценни камъни. Всичко това говори действително за много средства вложени в градежа на тази сграда, желанието и възможностите, разбира се, на тези, които са давали средствата за изграждането ѝ. И не без значение е фактът, че тези реликвии са свързани може би и с изтока, тъй като цяло, както някои от мотивите, които срещаме по мозайките, така и общият план намират частични паралели именно на изтока в Сирия, в Палестина, малко в Йордания. И това навежда на хипотезата, че е възможно тези, които са издигнали църквата и манастира, да са били имигранти от източните провинции на ранновизантийската империя. Може и да сте чували за духовника от Варна, служил в църквата Малката Богородица и направил много за народната памет, както и за археологията и музейното дело във Варна на времето. Всъщност, ако погледнем под друг ракурс, архимандрит Инокентий Софийски е направил много и за туризма в региона. Вероятно той просто е изпълнявал задълженията си и е следвал принципите си, но е факт, че благодарение на скромната му личност в музея са запазени ценни икони и артефакти. Като личност го помня още от ученическите си години, като изключително строг, справедлив, честен човек, с обширни знания и винаги с много хора около него. Имаше изключително голяма кореспонденция също и ни правеше впечатление, че винаги пощаджията се отбиваше вкъщи всеки ден, за да носи писма не само от България, а от чужбина. Близките му си спомнят, че е изпълнявал задълженията си на духовник с цялото си сърце, както би трябвало да правят свещениците, изслушвал без да кори, напътствал, когато го търсили за съвет и раздавал щедро натрупаната си мъдрост на всички, които били на кръстопът по пътя си. И си спомням, че даже идваха много хора да се изповядват при него. В къщи, не в черквата. Си спомням, че се обличаше, слагаше си расто, той си ходеше винаги с расо, но слагаше една специална одежда, която не знам как се казва. И имаше една стая, която все пак беше по-тиха и там се извършваха тези обреди на изповед. Въпреки че цял живот архимандрит Инокентий Софийски остава верен на Бога, в един момент той прави наглед рязък завой и напуска митрополията, за да постъпи на работа в музея, поканен за това от самия Карел Шкорпил. Помня от разкази на баща ми, защото аз не съм свидетел на тези събития, че е имал проблем с митрополит Симеон по това време. Бил е отвратен от както той ги е наричал, фарисейски отношения вътре в черквата и
Доколкото си спомням, имало е даже нещо като изискване от Симеон всички да стоят около него с наведени глави. На този човек е заслугата да открие и опази паметната чешма на султан Мурад II. Тя била емблематична за центъра на Варна, докато не я демонтирали през 20-те години на миналия век заради строежа на театъра на същото място. Той я открива захвърлена в едно сметище край сградата на старата пожарна и я спасява като музеен експонат. Архимандрит Инокентий Софийски има заслуга и за това откритите артефакти да останат експонирани именно във Варна, а не всичко да отива в столицата. 1 година преди смъртта си той беше изключително ден човек. При него нямаше умора. Той имаше невероятен режим. Може би това му помогна да доживее до 93 годишна възраст. Всяка сутрин ставаше в 6 часа и си миеше главата под крана със студената вода. Обличаше се, закусваше и излизаше на разходка до морската градина и обратно. С чадър в ръка, не с бастун, с чадър. Често туристите имат странни желания и вместо да се отбият първо в музеите, може да поискат да видят откъде всъщност идват експонатите, като нас. Преди да ви покажем най-известното в света съкровище от Варна, ще ви заведем на мястото, където е открито, в промишлената зона. Годината е 1972. В момента се намираме всъщност на терена, на който е открит Варненския халколитен некропол. Даже в момента стоим върху част от терена, който все още не е проучен. Това е един от секторите, в който са направени разкопките. Практически известният гроб 43 е намерен точно тук, в този сектор, е някъде тук, тази част. Както и при други археологически обекти, откриването е случайно. При прокарване на кабел в индустриалната зона. Багеристът се натъква на златни предмети и човешки кости. Взима ги и се прибира с тях в родното си село Аспарухово край Варна. По същото време там работи един наш колега, който е директор на музея в Дългопол. Той се казва Димитър Златарски. И показва на съседите своята находка. Един от неговите съседи работи на разкопките на Златарски. Отива при него, му казва така и така. Тук едно наше момче е намерило едни работи. Хубаво е да отидеш да ги видиш. Златарски отива, вижда предметите, разбира за какво става въпрос, обажда се тук при нас във Варненския музей. Отиват двама колеги, прибират ги с протокол, извикват багериста и отиват на самото място. Той го показва къде е. Установява се, че там има действително археологически обект, който е от значение, който трябва да бъде проучен, и така започват разкопките. Проучванията продължават до 1991 година под ръководството на покойния вече тогавашен директор на Регионалния исторически музей във Варна Иван Иванов. Безспорно, най-атрактивната находка тук е най-старото обработено злато в света. То е на повече от 6000 години и обяснимо към него интересът на посетителите е най-голям. Може би никога няма да разберем напълно как точно древните майстори са го добивали и обработвали предвид отдалечеността ни във времето, но действително можем да кажем, че когато го видим на живо, то е изключително внушително. Ценността на Варненския халколитен некропол обаче е съвсем различна. И именно благодарение на това, не толкова на златото, този паметник е влязъл във всички учебници, световни учебници по археология, по праистория. Ценното на този некропол всъщност е, че той е най-ранното свидетелство за настъпилите промени в човешкото общество. Тук вече имаме появата, абсолютно документирана, сигурна поява на централизирана власт. Какво значи това? Това значи, че хората от едни разпокъсани родови структури, едни малки селца, от едни малки общности са започнали да се обединяват в нещо по-голямо. И те изпитват нужда, както и до сега ние изпитваме нужда, да изберем представители, които да контролират, да канализират и да използват тази власт в доброто на всичките, на цялата популация. Какво е станало с тези хора? Ние ли сме техни наследници? Кой е човекът, погребан така пищно? На част от тези въпроси археолозите са намерили отговор. Всичкото това, което тези хора са достигнали, което те са направили в своето развитие и са оставили такива забележителни паметници, остава неразвито, т.е. прекъсва се изобщо тази линия на развитие. Ние вече сме продукт на нещо, което се е случило
по подобен начин, но е започнал доста по-късно в една друга етническа среда. Какво говорят фактите? Кой е бил този човек? Какво знаем за него? Човекът е изглеждал, както вече казах, той е бил на 40-45 години. Той е изглеждал съвсем като нас. Той си има едни протоевропейни черти, със сигурност по нищо не се е различавал от съвременните обитатели на България, кой знае колко. Ръстът му също е сравнително среден за съвременните понятия. Той е бил висок около 170-173 см. Изследванията на част от златното съкровище, като прословутите фигурки, дават основания на тълкователи на историята да твърдят, че тези древни хора, представители на култура Варна, са познавали математиката и дори са били основоположници на един от най-сложните идеалове – геометрията. Това твърди ученият Христо Смоленов. Същите идеи изказваше и колегата, който се занимаваше с изследването на минералните маниста, който ги мерише по размер и по тежест, който също смяташе, че тези хора имат някаква система за мерки, теглилки. Това, разбира се, е възможно, тъй като със сигурност стъпките към едно цивилизовано, към едно развито общество е свързано не толкова с развитието на голямата наука, колкото на уеднаквяването на мерките и стандартите, тъй като на тази база се изчисляват данъци и се събират пари от хората, които желаят да бъдат заедно и трябва да си плащат за това удоволствие. Със сигурност тези мерки, разбира се, до известна степен са били заимствани от природата, чисто механически, поне това е моето мнение, тъй като пропорциите, естествените пропорции, златното сечение, което ние знаем и от гръцката скулптура, архитектура по-късно, това са неща, които по естествен начин съществуват в природата и в началото хората чисто интуитивно, чисто по начина на подражание пресъздават неща, които на тях са им познати, без да ги осъзнават. Представите за богатство, красота и разкош се менят във времето. Това ще видим почти без да излизаме от града, ако се отбием в двореца и парка Евксиноград. И тук златото в интериора се набива на очи. Някогашната лятна резиденция на монарсите от Третото българско царство е отворена за посетители, след предварителна оговорка с екскурзоводите. Цените са приемливи – 8 лева за възрастен и по 3 за дете в групи от 7 до 30 души. Идеята Варна да е лятна столица на княжество България тръгва от Александър I Батенберг, когато идва в града през далечната 1880. 2 години след това Варненската община му дарява някогашният манастир Свети Димитър, който е част от Евксиноград, и прилежащите му околности за построяването на резиденция. И така през летните месеци тук се пренасяли част от държавните проблеми и дворцови интриги. Като паметни събития историята помни посрещането на генерал Скобелев, подписването на новия избирателен закон през 1883 и идването на новината за съединението на България. Двама европейски архитекти, швейцарецът Херман Майер и немският му колега Леерс, работят съвместно с нашия Никола Лазаров, за да придадат на Евксиноград духа на европейските традиции. Външната архитектура на двореца е реплика на френските ренесансови дворци от 18 век, но най-ценното като че ли е паркът с неговите потънали в зеленина осамотени кътчета. Тук е френската градина и фонтанът с лилиите, които вече са покрити с борови иглички, за да им е топло през зимата. Есента идва да ни напомни колко е крехка красотата и колко е преходно всичко. Неми свидетели на промените са бронзовите статуи, копия на скулптурите от замъка в Версай. Много тайни са скрити около двореца в Евксиноград. Парка му крие и много скрита символика, като един от тях е този фронтон от изгорял френски замък, който е тук, защото има особена сантиментална стойност. Това е част от покривната конструкция на френския средновековен замък Сен-Клу. Той е изгорял по време на Френско-пруската война, а фронтонът е спасен и пренесен тайно с Ориент Експрес. За принцеса Клементина, майката на Фердинанд, той има особена сантиментална стойност, тъй като именно в параклиса на замъка Сен-Клу тя сключва брак с баща му
Тук всичко е в детайлите и на тях имат възможност да се любуват достатъчно дълго пасажирите от Ориент Експрес. Щом дойде ред влакът да спре във Варна, те задължително посещават катедралния храм в центъра на града и Евксиноград. От терасата на първия етаж, отпивайки кафе, се наслаждават на гледката, която единствено не се е променила с времето. И всичко това под звуците на историческия роял в музикалния салон. За него знаем, че е немски, произведен по поръчка през 1899 година и е донесен тук през 1902 за Елеонора фон Ройс, втората съпруга на цар Фердинанд. Той е един от 10 рояла в света, произведени тогава. Всички камини са италиански от различен цвят мрамор. Може и да ви направи впечатление, че мебелите са от махагоново дърво. Повечето на колелца, картините са оригинални, както и копринените тапети и пердета. Полюлеите са френски, поръчани и е ясно за коя фамилия с вплетения в тях герб лилия. Интересно е да се отбележи, че всички стаи са преходни. Все пак това е лятна резиденция, а край морето в горещите летни нощи трябва да има възможност за прохлада. Даже и в това има скрита символика. Действително всичко е преходно. И ето, днес са останали едва 40 от семейните сервизи от сребро и кост. Те се съхраняват далеч от очите на туристите, а ние нямаме търпение да ги видим някой ден поне в изложба. В момента паркът е оголял до целогодишните дървеса, които достолепно изправят снага и приемат невъзмутимо капризите на времето. Когато първият паркостроител се заема да проучи особеностите на климата и терена, внимателно преценява, че черният дъб и атлантическият кедър, макар и единствени на Балканите, ще се справят с условията. За да има разнообразие, на времето са внесли растения от Турция, Италия, Унгария и Франция. По-оголените каменисти местности донесли почва от поречието на Камчия и така облагородили района. Цялото строителство на двореца и парка е съобразено с свлачищния терен. Вероятно за това този тип проблеми заобикалят резиденцията. Още един урок, че смисъл могат не само да се избегнат някои не дотам добри дадености, но и да се сътвори райска градина. Няма какво да крием. Лятото е сезонът, в който Варна се разхубавява максимално. Различна е сега през есента. Малко меланхолична и самотна, без пъстрата тълпа любопитни туристи. Но така или иначе, има какво да видите тук във всеки сезон. Така че без колебание идвайте, когато ви е удобно.